И така, мисията е изпълнена. Клиниката е почти готова, оборудването е сложено, екипа е почти събран и вие сте готови да започнете работа. Отпред виси вашето име и ви се струва, че всички пациенти идват и търсят вас. Хвърляте се с главата напред в работата и започвате да работите. Почти денонощно. В един момент вдигате глава и се оказва, че вие носите с работата с цялата клиника на гръб. Първоначалният план не беше такъв. Първоначалният план беше да построите клиника, в която вие да работите като лекар. Това не може да се случи. Това, драги колеги, е утопия. Не може да съществува реално. Пред вас има два варианта. Вариант номер 1. Не имате управляващ или управляващи, или управляващ екип или управляващ човек, който да изпълнява функцията на такъв и да ръководи клиниката, а вие просто си оставате лекар. Такъв реален работещ вариант аз лично в своя живот не съм виждал. Егото на създателя и на централната личност в клиниката е твърде голямо, за да позволи на някой друг да раздава команди, а той просто да се подчинява. Така че това реално не е работещ вариант. Вариант номер 2, вие правите крачка назад от клиничната работа и започвате да се занимавате с ръководене на бизнес. Ще ви предстои да се запознаете с счетоводство, баланси, данъци, такси, какво е EBITDA, какво е дигитален маркетинг, какви са трудовоправните ви взаимоотношения с персонала, какво е работното време на всякакви вкиснати лелки по институциите, най-различни неща, които просто дори не сте си представили. Въпросът е, искате ли да го правите и готови ли сте за това?